Здравейте на 20 ноември с новините в сряда следобед. Уволнения след трагедията с починалото миналата седмица 3-годишно дете. Лично премиера се зае със случая и разговаря с родителите на момчето. В резултат поиска от здравния министър да отстрани временно директорите на Пирогов, болница Лозенец и специализираната детска педиатрия. Ива Милорадова следи темата. Добър ден! Временното отстраняване на директорите на болниците Пирогов, Лозенец и детската педиатрична болница тази сутрин лично поиска премиерът Бойко Борисов, именно свързано с трагичния инцидент, при който между болниците почина и 3-годишно момиченце. Премиерът поиска това от здравният министър, като също така разказа, че вече се е срещнал с родителите на трагично починалото дете и също така Бойко Борисов увери, че ще се търсят виновните за този трагичен инцидент. Повече от неговите думи пред министерски съвет, вижте. Ананя, видяхме се сега с родителите на починалото дете. Докато траят проверките на прокуратурата и съдебно-медицинските експертизи, искам да отстраниш всички директори на болници и всички, които са замесени в процеса. Говорете с прокуратурата да ползват Военно-медицинска академия за експертизите. Там са едни от най-добрите лекари. Трябва да има възмезди. От наша страна това, което трябва да се направи, да бъде направено днес. Това бездушие да гледа детето и да го разстроих се, незабавно да се махат оттам, докато свършат проверките и се намерят виновните. А преди минути тук в Здравното министерство приключи срещата на министър Кирил Ананиев с директорите на болница Пирогов и на детската педиатрична болница. На кратък брифинг след това от тях разбрахме, че те вече са отстранени от длъжност. Същата мярка временно е наложена и на лекаря, който е приел детето в детската педиатрична болница. А още от това какво казаха те след срещата си с здравния министър, вижте сега. След срещата при министра, тримата директори на болниците сме отстранени временно до приключване на процесуално-следствените действия, като същата мярка ще бъде приложена към доктор Георгиева. Ние ще окажем пълно съдействие на извършваните проверки с необходимата документация и пълно съдействие. Освен доктор Георгиева, други лекари ще бъдат ли временно отстранени? Няма други, които да имат отношение към този случай. В Пирогов? Съдействаме максимално на проверката. Това мога да кажа сега. Благодаря. Иначе тази сутрин за първи път и от болница Пирогов пред камерата на канал 3 разказаха какво се е случило при този трагичен инцидент с частта, в която детето е било прието и в това болнично заведение. Мултидисциплинарен екип на болница Пирогов поема детето, след като то, както знаете, е било и в детската педиатрична болница, както и в болница Лозенец. За съжаление обаче екипите на болницата не успяват да помогнат на детето и така както вече е известно, то почива. А пък това, което предстои в рамките на днешния ден, е да се видят и първите евентуално резултати от медицинският одит, който също проверява този трагичен случай в търсене на това има ли виновни за смъртта на 3-годишното момиченце. Затова и ние продължаваме да следим темата. Ива Милорадова, благодарим ти за тази информация. Перник на протест срещу безводието. Жителите на Миньорския град настояха някой да поеме отговорност за безпрецедентния воден режим, който е в сила от началото на седмицата. Основното им искане – оставки в областната управа и местното ВИК дружество. Сега повече по темата очакваме да разберем от Ани Ангелова. Добър ден. Намираме се пред местното ВИК дружество в Перник, където днес напрежението се нажежи до червено, а стотици жители на града на Миньорите излязоха пред дружеството с искане на оставка на неговия директор Иван Витанов, а причината безпрецедентния воден режим, който остави 122 000 души на режим на водата по 10 часа дневно. Оказа се обаче, че в най-високите части на града на Миньорите и околните населени места капка не е капвала. За сравнение можете да видите, че и към момента се изсипва пороен дъжд, който спомогна и на протеста да приключи своевременно. Около 2 часа и половина останаха протестиращите пред сградата на ВИК дружеството. Опитаха се да влязат и с взлом в него, за да разговарят с неговия директор. Какво се случи, разказваме в репортажа.
Стотици перничани се възпротивиха срещу липсата на вода в миньорския град. При едни, както е по график, по 14 часа на ден. При други обаче, трети ден кранчетата са сухи. То ни подложи на неистови ограничения. Това да живеете в 21 век в без вода, след малко може би и тока ще може да спрат някои. Това не се знае за в бъдеще. И просто искаме да не се замита проблема под килима. 14 години живея в село Мещица, във високата част. Проблема с водата никога не е свършал. Но откакто е това ръководство назначено на ВИК, настъпи някакъв кошмар. Идва за половина или един час вода и то едва. Нито може да си изкъпеме, нито може да си изпереме, нито можем да си измиеме чиниите, да сготвиме и така нататък. Напрежението на двучасовия протест ескалира и недоволните штурмуваха сградата на водното дружество, но неуспешно. Все пак среща между няколко перничани и директорът на ВИК имаше. ВИК оператора и общината нямат комуникацията, те си прехвърлят топката едни на други. Аз лично, без да съм организатор, смятам, че просто всичките имат вина и трябва да си носят отговорността. Директорът на ВИК Перник отново отрече да има каквато и да е вина за водната криза и даде уклончив отговор на поисканата му оставка. Значи да заповяда, който ще да проверява, и ако има проблеми от моя страна и страна на ВИК дружеството, аз ще си понеса отговорността. Естествено. Междувременно кметът на Перник Станислав Владимиров се срещна с заместник-министъра на регионалното развитие Николай Нанков, търсейки решение на кризата. За съжаление, Долна Диканя, пробите не са добри, не може да го ползваме като резервен вариант, но така нареченият Владайски канал в спешен порядък ще бъде отбит към язовир Студена. Там е в момента са около 15 литра в секунда, които ще влизат в язовир Студена. Отделно ще има, ще се осигурят допълнителни аварийни екипи от съседни ВИК дружества. На нас ни обясниха, че излязла първа проба, която показва, че водата е заразена с салмонела. Над 500 жители на Перник подписаха отворено писмо до прокуратурата, с което поискаха разследване на причините, довели до водната криза. Очаква се протестите да продължат и в следващите дни. Недоволството на перничани разбуни духовете в Народното събрание, където също бяха хвърлени обвинения между управляващи и опозиция. А междувременно тук протестът, както виждате зад мен, приключи, но с обещание, че в петък ще бъде извършена проверка на пречиствателната станция, тъй като дори до домовете, до които достига вода в тези 10 часа от денонощието, тя е в окаяно състояние и не е годна за пиене, нито за употреба в домашни условия. Такава информацията към момента от града на миньорите. Колеги. Ани Ангелова от Перник. Над 51 милиона лева за коледни надбавки за пенсионерите. По 40 лева ще получат над 1 милион и 200 хиляди души. Това са възрастните хора с доход под линията на бедност от 363 лева. Това е проект на постановление за одобряване на допълнителен трансфер по бюджета на Държавно обществено осигуряване за 2019 година. Горан. Петков. Уважаеми господин премиер, уважаеми колеги, с проекта на постановление се предлага да бъде одобрен допълнителен трансфер по бюджета на Държавното обществено осигуряване в размер на 51 048 700 лева, необходими за еднократно изплащане на допълнителни суми към пенсиите за месец декември, като тези средства ще бъдат за сметка на преструктуриране на разходите, трансферите по централния бюджет за 2019 година. С тези средства ще се осигури допълнителна сума в размер на 40 лева, която се изплаща на пенсионерите, на които пенсията или изборът от пенсиите заедно с добавките и компенсациите към тях за месец декември е в размер до 363 лева включително, т.е. до размера на линията за бедност за 2020 година, който беше определен от Министерския съвет, като по този начин ще бъдат подпомогнати около 1 милион 276 200 пенсионери. По този начин се продължава установената практика да се подпомагат пенсионерите с пенсия под линията на бедност. Лидерът на НФСБ Валери Симеонов е новият заместник-председател на Народното събрание. Избора му за поста разбуни духовете в парламента. ДПС дори напуснаха пленарната зала и не участваха в процедурата. Реакциите обобщава на живо Запрян Запрянов. Добър ден!
Здравейте от парламента. За мнозина от народните представители новината, че Валери Симеонов ще бъде заместник-председател на Народното събрание, дойде като гръм от ясно небе. На практика Валери Симеонов ще вземе овакантения от Явор Нотев пост, който от лятото не е част от групата на Обединените патриоти. Предложението Симеонов да заеме тази позиция идва именно от патриотите и е било входирано в Народното събрание през вчерашния ден. Тази новина обаче е доста народните представители от ДПС, които в знак на протест напуснаха пленарната зала. Гневна беше реакцията и на депутатите от Атака. В същото време се проведе и импровизиран протест на площада пред Народното събрание, когато група от около 30 човека също се обявиха срещу решението Валери Симеонов да бъде заместник-председател на парламента. По думите на самия Симеонов, протестът е бил дирижиран. А всички реакции от кулуарите на парламента вижте сега. Валери Симеонов беше избран за заместник-председател на Народното събрание. Предложението за кандидатурата му беше внесено вчера от съпредседателите на парламентарната група на Обединени патриоти. При обявяването на точката в дневния ред, ДПС напуснаха пленарната зала и не участваха нито в дебатите, нито в гласуването. Избора на нов заместник-председател на Народното събрание днес, според нас, е обида към парламентаризма, поредното падение на Народното събрание и народните представители от ГЕРБ и БСП, които извършиха този акт. Кошмарът на майките на деца с увреждания беше възнаграден от ГЕРБ и БСП. Думата обаче взеха от Атака. Бяха направени флагрантни нарушения на правилника и на Конституцията с свалянето от заместник-председател на Народното събрание на изключително уважавания и парламентарист, и юрист господин Нотев. След това, стъпка по стъпка, се стигна до това безчестие да бъде днес предложен за заместник-председател на Българското народно събрание един провалил се вице-премиер. А Валери Симеонов отговори така на критиките на бившите си коалиционни партньори. Те са предвидими с тяхната реакция, така и ДПС. И до известна степен това е един вид номинация от тяхна страна, тяхното поведение. Приемам го като такова. В крайна сметка, в подкрепа на кандидатурата на Валери Симеонов за заместник-председател на парламента гласуваха 118 депутати. Против нея се обявиха 6 народни представители, толкова се и въздържаха. Другата основна тема от днешния ден отново насочи погледите към номинацията на Сотир Цацаров за председател на антикорупционната комисия. Обстановката беше допълнително утежнена и от факта, че днес е крайният срок за издигането на нови номинации. Към момента се знае единствено, че освен кандидатурата на Сотир Цацаров, такава е издигната и от парламентарната група на Воля в лицето на Симеон Найденов. По-пиперливият въпрос обаче е дали управляващата коалиция подкрепя единодушно номинацията на Сотир Цацаров. Днес духовите по темата разбуни Валери Симеонов, който заяви, че в партия НФСБ такъв дебат не е воден. Всички реакции по темата обобщаваме в репортажа. Ден преди крайния срок управляващите номинираха главния прокурор Сотир Цацаров за нов шеф на антикорупционната комисия. Коалиционните партньори обаче отново не се били доразбрали съвсем. Въпросът за избирането на господин Цацаров не е обсъждан в НФСБ, нито пък в групата. Повечето медии бяха го представили като съвместна обща кандидатура на ГЕРБ и Обединени патриоти, което не е така. Ами ние сме поканили господин Цацаров утре. Ще го изслушаме и чак тогава ще може да вземем решение. Мисля, че така е редно. Така или иначе, не беше възможно всеки един народен представител от двете парламентарни групи да се подпише по това предложение, защото времето не позволяваше да се случи това, но наистина кандидатурата е консенсусна. Господин Цацаров е всичко това, което останалите не са.
ако е бил наказателен съдия, ако е бил главен прокурор, ако има стаж от 92-а година, ако е ръководил главна прокуратура, работил е с компи положение на 7 години, има необходимия опит, за да може в движение да поеме структурата, то аз му желая успех. Остава обаче той да убеди и останалите колеги в парламента, че има всичките тези качества. Освен Сотир Цацаров, номиниран за поста и депутатът на Воля Симеон Найденов. Той е юрист с над 35 години стаж, а професионалната му кариера стартира в структурите на МВР във Варна. От 2017 година е народен представител. Смятате ли, че имате шансове срещу кандидатурата на Сотир Цацаров? Особено с конфигурацията на силите сега. Ами това вече зависи от народните представители, как се гласуват. Щом съм приел кандидатурата, може би да. ДПС все още не са обсъждали внесените кандидатури, но отбелязаха безспорния професионализъм на главния прокурор. Парламентарната група на Движението за права и свободи не е обсъждало постъпилите вчера две кандидатури за заемане на поста председател на КОМПИ. След като те внесат своите концепции, ние ще се съберем и много внимателно ще анализираме детайли концепциите на двамата кандидати. Разбира се, няма как да не отбележа и моето мнение, и на моите колеги за безспорната личност на главния прокурор, за безспорния професионализъм и качеството, което той притежава. И аз мисля, че богатство за всяка държава да използва този потенциал пълноценно и мисля, че КОМПИ е мястото, където този потенциал може да се развие. Кандидатите трябва да внесат концепциите си за управление на антикорупционния орган, както и да представят декларация за имотно състояние. А ресорната парламентарна комисия ще разполага с 14 дни, за да направи нужните справки. След това кандидатурите ще бъдат гласувани в пленарната зала. Номинираните кандидати в срок до 7 дни трябва да внесат своите писмени концепции за управление на антикорупционната комисия и да предоставят декларация за своето имотно състояние, след което ресорната парламентарна комисия ще разполага с 14 дни, за да събере нужните справки за претендентите за поста. След това ще се пристъпи и към гласуване в пленарна зала. За избран ще бъде счетен онзи кандидат, който събере поне половината от гласовете на народните представители. Толкова по темата. Заприян Заприянов от Народното събрание, благодарим ти. Това беше и по-важното от този час. Още от деня четете на нашия сайт, канал3.bg. Хубава сряда!